Висок инсулин и сутрешни закуски. Кои са най-вредните навици и най-неприемливите сутрешни закуски? На първо място кафето на гладно, което повишава нивото на хормона на стреса кортизол и веднага повишава и инсулина. Прясното мляко. То има висок инсулинов индекс и по принцип е забранена напитка, ако имате високи нива на инсулина. Закуска само с кисело мляко. Отново неподходяща закуска. Закуска с ниско маслено кисело мляко и плод. Изключително неподходяща закуска с минимално съдържание на протеини и мазнини. Коя е най-добрата закуска, ако имате високи нива на инсулин? Това са, например, яйцата. Един омлет, към който добавите, например, препечена филийка пълнозърне с хляб, малко зеленчуци е прекрасна закуска, която ще стабилизира нивата на кръвната захар и ще ви държи сити за обяд, защото не забравяйте, че ако имате висок инсулин, между основните хранения трябва да пиете само вода или неподсладен билков чай. И всъщност, кога да си пиете кафето? Най-подходящото време е 1 час след закуска и то чисто кафе.